Зеле, зеле, уфс. Окей. Аз направих едно тулче съвсем наскоро, което решава един проблем, който сигурно много малко хора имат. Но като цяло проблема е следния. Ако имате език за програмиране, който се компилира и компилатора му решава дали да прекомпилира някой файл на базата на modification time на въпросния файл или mtime, какво правите, когато ползвате някакъв continuous integration система, която всеки път ви дава нова среда, нов контейнер или нова виртуална машина или нещо подобно. Там реално файловете, ако имате някакво репо, се клонират на ново всеки път и всеки път имат някакъв mtime, който е ей сега, току-що е станало това. Съответно, ако вие си кеширате по някакъв магически начин билд артефактите, които, примерно, C++ биха били обич файлове, и като ги върнете обратно от кеша, те ще имат mtime по-стар, отколкото този, който сте чекаут, нали, току-що. И сега има нещо, което се казва C-Cache, което може да ви помогне за GCC или за Clang до известна степен, но не може да ви помогне за разни други компилатори, като Microsoft Visual C, ако ползвате AppVar или нещо подобно. Не може да ви помогне за Java компилатори, които имат някакви подобни решения, или за NIM компилаторите на Захари. Какво прави Захари? Има много езици за програмиране, които в крайна сметка решават дали да си изберат файла на базата на mtime. И това е един такъв много елементарен тул, който реално е по-къс, отколкото му е ритмито, което аз в момента се опитвам да ви преразкажа на късо. И той обикаля вашите source файлове на базата на някакъв глоб нещо си и им кешира mtime-овете. И следващия път, когато го пуснете, заедно от кеш си в въпросната continuous integration система, то ще им върне предишните mtime-ове, ако не са променени на базата на MD5 хеш. И това горе-долу се случва и това ви помага да си спестите много от build time-а. И сега не всички софтуери се възползват това нещо, защото повече софтуери имат някакъв кратък build time, но нашия, например, беше 25 минути и ако променим 1-2 файла, ставаш отново 25 минути, защото всичко се ребилва наново. Но благодарение на нещо подобно като този тул, на всичките ни continuous integration системи, като променим 1-2 файла, стана 1-2 минути или по-малко даже съответно. И това е като цяло, ако искате да се възползвате от нещо подобно, може да прочетете ритмито, може да си го инсталирате с gem install mtime cache. Може да видите на RubyGem страницата как имам 1000 даунлоуда, но това е просто, защото десетимата юзери, които го използват, си сложили gem install mtime cache директно в скрипта и всеки даунлоуд им го даунлоудва. Но като цяло ползва се малко, но ако имате някакъв подобен проблем с подобен език, сигурно ще ви помогне много. Я може да си го напишете и сами, естествено. Аз просто ви казвам какъв проблема е и какво елементарно му е решението, да си кеширате mtime на файловете и да го връщате. И това е, благодаря.